Здравейте, аз съм Иван Ванков Гатака и това всъщност е лекция номер 10, която бе отложена в Телерик Академия поради форс-мажорни причини, за което се извинявам, но както обещах, лекцията ще бъде записана и ще бъде качена в сайта на Телерик. Няма домашна към нея, така че това не би трябвало да ви притеснява. Лекцията всъщност е втората част от едно кратко въведение в обектния модел на PHP и всъщност направил съм един празен проект, нищо специфично и нека да направим един обикновен файл, ще окръстя индекс, където ще запишем част от нещата. И всъщност нека да видим дали всичко работи. Нека просто напишем едно ехо OK. Просто за да се проверя и аз дали всичко работи. И да, всъщност всичко работи. Така, всъщност това видео, тази лекция ще бъде като продължение на предишната, така че нека като начало да си припомним за какво ставаше въпрос в предишната лекция. Говорихме си за класове. Всъщност какво представляват класовете? Класовете са много сериозно нещо. В смисъл, обектно-ориентираното програмиране, което се осъществява чрез класове, е нещо много сериозно. Става въпрос, че не може да го научите за един ден или абсурдно е просто да си мислим, че за 2 или за 20 лекции може да го направите. Ученето там става с практика, с мислене, но основната концепция на обектно-ориентираното програмиране е, че ние представяме нашата информация с помощта на обекти. Тоест, всеки един обект представлява нещо, което има някакво значение за нашата система. Примерно потребител е един добър пример. И потребителя има някакви характеристики. Име, електронна поща, дата на регистрация или нещо подобно. Тоест, класа събира в себе си информацията за този потребител. След това, ние когато създадем нов такъв обект, той има всичките тези характеристики, ние може да ги попълним и общо взето това е начинът за представяне на информацията. Това е едно от нещата, които може да бъде, една от причините, поради които може да бъде използвано обектно-ориентираното програмиране, да имаме много ясни структури, кое какво е. Второто нещо, което ни дава като възможност ООП е да изграждаме едни неща наречени шаблони за дизайн. Т.е. да работим с едни неща наречени шаблони за дизайн, които в крайна сметка решават проблеми, които често се срещат. Примерно как да имаме само една единствена инстанция на дадено нещо, как примерно да разграничим логиката на нашето приложение, да я разделим и в последствие може да добавяме нови условия без това да потрошва вече написан код. Има подобни неща. Може да чувате имена като синглтон, като фабрика, като фасада, като прокси, декоратор, гейтуей. Тези шаблони имат такива имена и лека по лека ще се запознаете с тях. Хубавото, между другото, на тези шаблони е, че те са универсални за всички езици, които поддържат някаква форма на ООП. Така че, ако научите шаблони за дизайн като цяло или специфично за PHP, ще ви бъде много лесно да прехвърлите нещата към друг език. Просто трябва да се занимаете с специфичните вече неща на синтаксиса или на конкретния език. Така че, обектите вършат много полезна работа и вършат още едно много готино нещо и това е, че те енкапсулират цялата информация. Тоест, те ни казват, тази информация може да бъде пипана отвън или тази информация не може да бъде пипана отвън. Примерно, ние не искаме името или електронната поща на даден потребител да бъде сменена така, просто от някъде си. Така че ние може да кажем, не електронната поща в този обект, примерно, ние може само да я четем, може да я направим read-only и никой да не може да я променя. Така че това са едни много хитри неща и лека по лека трябва да започнете да мислите в тази насока, защото общо взето тенденцията е така, в PHP, не само в PHP, в много езици, че обектно-ориентираното програмиране е по-желаното и по-ефективното нещо. Така че, нека просто няколко примера от предишния урок. Когато искаме да направим някакъв клас, ние пишем ключовата дума клас, даваме някакво име, конвенцията за именуване на класовете, същата както за функции, за променливи и така нататък. Нека да кръстим user. И е прието, между другото, извинявам се, и е прието имената на класовете да започват с главна буква. Така е по-лесно да се види, че всъщност говорим за клас. След което отваряме фигурни скоби, затваряме фигурни скоби и всичко между тези скоби, в крайна сметка, ще бъде третирано като част от класа. И нека да направим едно нещо, примерно нека да кажем, че ще имаме една, нека да бъде private. Private, примерно username и няма да го инициализираме. Всъщност това е напълно валиден клас. Въпреки че той не е много ефективен, на практика това е много валиден клас. И ако искаме да използваме този клас, в крайна сметка, ние трябва да направим една инстанция. Всъщност това е нещото, което може би бърка най-много хора, когато за първи път се сблъскват с обектно-ориентираното програмиране. Какво е клас и какво е инстанция? Говорих за това в предишната лекция, но тук искам да го спомена отново. Когато стане дума за класа, ние говорим за ето това нещо. За този изходен код, за това нещо. Може да има един единствен клас user. В смисъл това е. Мислете за него като примерно скица на някоя сграда, архитектурна скица. Тя има такива характеристики, тя може да прави еди какво си, но всъщност това не е самата сграда. Ако искаме да използваме някакъв клас,
то тогава ние трябва да създадем инстанция. Т.е. от класа ние трябва да създадем обект. И това става с ключовата дума new. Първо може да кажем, че Иван е равен на нов user. И всъщност това, което ще получим в момента, ако напишем var dump Иван, е, че имаме някаква променлива, която е обект, която е тип обект, която е обект от клас user и вече има някакви характеристики тук. Така че ние вече сме направили обект. Има една малка особеност. Може да видите няколко кода написан по ето този начин. Когато не предаваме параметри на конструктора, ние не използваме фигурните скоби. В смисъл от тези скоби. Така че това и това са напълно валидни неща. По някаква причина напоследък в PHP се използва този синтакс по-често, когато не се предават параметри. Аз лично не го предпочитам, винаги обичам да си ги слагам, защото е по-ясно, нали, че си говорим за инстанция на нов клас. Ако вече предаваме параметри, тези скоби са задължителни, защото все пак тук трябва да има място, където да сложим съответните параметри. Така че, в крайна сметка, ние може да си създадем колкото си искаме такива юзери и всички те ще имат едни и същи характеристики, но съвсем различни данни. Примерно, ако искам да сложа името в момента, аз не мога да го сложа, защото тя е private. Както говорихме в предишната лекция, може да ограничаваме достъпа, използвайки ключовите думи public, private и protected. Така че в момента, извиняйте, понеже е private, аз не мога да я сложа. Практиката в програмирането е нещо, когато не искаме в крайна сметка да го пипаме, но искаме да бъде четено. Правим така наречените getters and setters. Това, което го направих, натискайки Alt и Insert на NetBeans и той ми показва това меню и казвам, че искам да сложа getter и setter на тази на това свойство. Всъщност това, което прави NetBeans е просто да напише този код за нас, нищо магическо не се случва. Спестява ни хамалското писане. И сега в момента, аз ако искам примерно да сложа името на Иван, мога да кажа Иван, set username и да кажа окей, Иван, мога да направя същото нещо и на Петко. Мога да кажа set username, Петко. И от тук нататък, въпреки че те са от един и същи клас, user, те са различни обекти. Единият обект Иван, другия обект Петко. И сега ако кажа какво е името на Иван, мога да извикам метода getUsername и всъщност това, което ще получа е Иван. Няма да получа Петко. Това са абсолютно независими неща. Мислете за обектите като една кутия, която е затворена и използвайки ето такива public function, всъщност ние правим едни дупчици или едни врати, през където информация може да влиза и да излиза контролирано. И сега в момента това свойство, username е отворено за всякъде. В смисъл може да бъде слагано, може да бъде и четено. Ако не искаме това нещо да бъде пипано по никакъв начин отвън, може да направим, т.е. може да махнем просто функцията set и няма тогава механизъм отвън, в смисъл някой друг, примерно друг програмист, друг код, друг обект или така нататък, да промени тази стойност. И някои хора от вас се объркаха и ми задавахте едни въпроси, които са много смислени между другото. Как в този случай ние ще сложим тази информация? В смисъл, ние сме забранили отвънка да бъде сложена тази информация. Откъде ще я сложим тази информация? Ами зависи всъщност, тук идват вече и шаблони за дизайн и дизайн на самото ви приложение. Не е задължително винаги да махате тази функция set, username или така нататък. Примерно, ако това ви е някакъв клас, който представлява таблицата в базата данни, той може вътре да има различни методи, които четат от базата данни и да попълни, след като прочете базата данни, съответните свойства. Нали, примерно username, age и така нататък. И след това тези свойства да имат само get методите. Тогава този обект, в крайна сметка, ще може да вземе нещата от базата данни, но никой няма може да ги промени. Тоест, единственият начин да бъдат променени, ако бъдат променени в базата данни и този обект да ги вземе обратно. Така че това е един от добрите варианти, в смисъл един от примерите, дали, кога има логика да се променят тези данни, защото няма логика да ги сменим ние в този клас, при условие, че в крайна сметка ние ги взимаме от базата данни и искаме да работим с тях и да знаем, че са такива. Ако примерно искаме да обновяваме тези данни, тогава вече може да направим този метод set username, да променим тези данни и да добавим допълнителния код, който всъщност ще направи така, че като има промяна в някои от тези свойства, да го върне обратно в базата данни. Има различни шаблони, наречени Active Record, Table Gateway или цели ORM, които се занимават само с това. Но в смисъл, ако не разбирате за какво говоря толкова детайлно, като тези терминологии, Active Gateway и така нататък, не се притесняйте. Това, което просто искам да ви покажа е, че трябва да почнете да мислите от гледна точка на това, окей, аз имам една кутия. Тая кутия първо какви характеристики ще има? Окей, ще има име, ще има години, ще има или какво си. Второ, каква функционалност ще има?
Нали, примерно аз ще мога ли да взимам годините, ще мога ли да я слагам, какво ще правя с тези данни, ако имаме по-сложни структури, примерно свойството може да бъде снимка, примерно аватара на потребителя. И примерно тази снимка, примерно да е уразмерила, да я премести някъде другаде или нещо подобно. В смисъл, трябва да почнете да мислите по този начин. И след като разберете какво имате в тази кутийка, какви ще си бъдат данните и какви ще бъдат функционалности на това нещо, може да почнете да пишете кода. Има едно такова правило. Когато се чудите кое да ви е обекта обикновено е съществително. User, Picture, Account, Database, URL, няма значение. А методите, всъщност вътре, тези, които вършат действията, са глаголи. Get username, set username, register, login, delete user и така нататък. Тоест, това е съществително, това е глагол. И по този начин, ако се чудите кое къде да отиде, просто си казвате, добре, какво искам да направя в момента? Искам да направя така, че потребителя да може да се регистрира. Кой да се регистрира? Потребителя. Значи, това нещо ще трябва да отиде в класа user. Какво трябва да направи? Да се регистрира. Значи, трябва да имаме метода register. И по този начин може лесничко да се ориентирате първоначално кое и къде трябва да отиде. Разбира се, това правило не е абсолютно. Има много изключения и последствие, като видите шаблони за дизайн, софтуерна архитектура и подобни неща, ще видите, че има много места, в които това не е най-практичното решение. Но като отправна точка първоначално е много добър вариант. Така че това беше малко като преразглеждане от предишните уроци, за какво говорихме, от предишната лекция. Нека сега да преминем към малко по-новите неща. Сега, както виждате, когато имаме подобно нещо като username, няма значение дали public, private или така нататък, ние можем да работим с него единствено и само, когато имаме инстанция на класа. Тоест, ние трябва да сме направили първо нов потребител и след това да работим с това свойство. Няма ли някакъв начин да имаме някакво свойство, което не е вързано с обект, да бъде вързано с класа? Направете, тук е много съществена разликата. Разлика между обект и клас. Това са изключително съществени неща. Обекта е ето това, инстанцията, класа е ето това. Може да има само един единствен клас. Може да има много обекти, но може да има един единствен клас. Въпрос е, няма ли някакъв начин да направим така, че самите класове да имат нещо, което е да работи с тях, не с инстанциите. Не само PHP, повечето езици, които имат обектен модел, поддържат подобно нещо и това се наричат статични свойства и статични методи. И всъщност начинът на написането е много прост. Примерно, ние трябва да сложим само ключовата дума static. Това е. И в момента имаме private, static и username. Всъщност, нека да го направим public, за да унагледя всъщност какво се случва точно. След като сложим ключовата дума static, това нещо вече не е асоциирано с инстанциите. Това нещо е асоциирано с класа. Тоест, това, което може да направим, е да го достъпваме, но през името на класа. Всъщност, в момента само да върна кода, който написах преди малко, за да го имаме за сравнение. Нека това да го направим public, нека го направим static. И, вижте сега, за момента username минавахме през този метод. Ако примерно това не беше статичен, всъщност нека да го направим така. Ако това нещо не беше статично, щяхме да го достъпваме ето по този начин. Всъщност едно е достатъчно. Една инстанция е достатъчно. Тоест, до момента, когато имахме свойства, стандартни свойства, ги достъпвахме по този начин. През инстанцията. Обаче, ако това нещо го направим статик, това вече не е валиден код. В смисъл, PHP няма да ни даде грешка тук, но за това след малко. Начинът, по който може да достъпим това нещо, е през класа. Тоест, ние пишем името на класа и тук има един интересен синтакс. Това всъщност са две точки, два пъти по две точки. И след това имаме username. Вижте, две много важни неща. Първо, тук работим директно с името на класа. Тук не работим с инстанцията. Това е много съществена разлика. Затова се наричат статични, защото те не са обвързани с никаква инстанция. Тук може да си имаме 1 милион потребителя с 1 милион имена или каквото и да е било друго, но може да имаме само едно статично username. И то ще бъде достъпно за абсолютно всички. Мислете за него като една глобална променлива. Този синтакс няма нищо магическо в него, просто PHP екипа са решили така да се казва. И това нещо, което трябва да запомните е, че когато работим с статични свойства, използваме знака $. Вижте как тук не използваме знака $. Тук го използваме. Има си много сериозни причини за това нещо, но нека да не прескочим част от тези детайли, за да минем първо по същество. И сега всъщност какво мога да правя тук? Много просто. Мога да кажа, че името му е Google. И примерно, всъщност нека да направим ето така. Казваме, че статичното свойство username е Google
и правим си нова инстанция, правим си какъвто си искаме код, работи си нашия код и примерно отиваме, може да е тук, може да е в друг файл, няма никакво значение и ако извикаме отново статичното свойство username, вижте какъв ще бъде резултата. Имаме Гого. Нищо, че тук сме казали, че е Иван. Това нещо е свързано с съответната инстанция на класа. Това нещо е глобално. Колкото пъти го извикаме, толкова пъти ще си седи това. Без значение дали въобще имаме инстанция. В смисъл, може въобще да нямаме инстанция на класа. Това нещо пак ще се седи така. Може да имаме един куп инстанции. Няма никакъв проблем. И сега ще кажете това защо е удобно. Ами, има много места, където статичните свойства всъщност са доста удобни и вършат изключително добра работа. Но, нека да ви покажа един такъв пример. Всъщност как може да използваме това нещо, това статично свойство, за да направим едно нещо наречено Singleton. Singleton всъщност е един от най-простите шаблони за дизайн. И Singleton ни позволява да получим достъп до един единствен, т.е. да имаме една единствена инстанция в рамките на целия ни проект. Всъщност, преди обаче да ви покажа Singleton, предполагам вече сте сетихте, но Static работи и за методите. Тоест, нека да направим следното нещо, нека това да го изчистим. Нека да напишем тук просто ключовата дума static. И всъщност нека тук да напиша echo static. Всъщност, ако искам да изпълня статичен метод, до момента методите ги изпълнявахме, като използвахме този синтакс през инстанцията, използвахме този синтакс. Ако искаме да изпълняваме метод, става по същия начин. Пак се обръщаме към класа, пак пишем две точки, след което даваме името на съответния клас, на съответния метод, извинявайте, и всъщност, ето виждате ли, това нещо работи. И това нещо пак няма нужда от инстанция. В смисъл, тук може въобще да се разкарам инстанцията и да извикам този метод. Мислете за това нещо като някаква глобална функция, не е свързана с инстанция. Просто може да си сложим такива функции в класове, така че, примерно, класа user да има getUsername, а класа, примерно, admin също да има getUsername. И двете функции, т.е. двата метода няма да се скарат, защото едната се намира в кутийката на user, другата се намира в кутийката на admin. Това е просто едно предложение, нали, къде може да бъде използвано. Така че, това е начинът да бъдат използвани статичните свойства и статичните методи, т.е. да бъдат описвани. Сега ще ви покажа, може би, най-честото им използване и това е начинът да направим Singleton. Всъщност, както ви казах, Singleton е един обект, т.е. шаблон, който ни позволява да има една единствена инстанция на класа в рамките на цялото ни приложение. Сега, в момента много хора ще кажат, защо пък ни трябва това нещо. Ами, примерно, ако имате клас, който е база данни. Много лоша идея е да имате повече от една връзка към една и съща база данни в рамките на вашето приложение. Към различни бази данни е окей. Защото тогава, примерно, ако ви влезнат 1000 човека, най-вероятно ще ви направи 1000 различни връзки. И в един момент MySQL ще забие. Това е един пример. Има други места, където наистина това е много ефективно, особено ако тръгнете да правите нещо по-сериозно, фреймворк или библиотека. Е много хубаво да имате едно централно място, което е, как да кажа, върти всичките неща вътре в приложението и примерно забранявате на потребителя или на програмиста да направи втора инстанция на вашето приложение или някакви такива много интересни неща. В смисъл, има си доста сериозни приложения. Най-вероятно ще чуете едно нещо, че статичните Singleton шаблона не е за предпочитане. Експертите казват, че това е лоша практика. Моят съвет е такъв. В смисъл, съгласен съм до известна степен с тях. Моят съвет е такъв. Ако искате да правите нещо, искате да използвате Singleton, опитайте се да го направите без Singleton. Ако не успеете, тогава използвайте Singleton. Така че, не бъдете на крайности, никога да не го използвате. Така че всъщност нека да го напишем. Значи, какво става? Какви са ни изискванията? Нека да проразсъждаваме как да го направим. Значи, първото нещо е, че ние не трябва да позволяваме на никой да прави инстанции, повече от една инстанция. Тоест на нашите ни трябва едно място, където да пазим съществуващите инстанции. И случайно да се сещате за нещо, което има една единствена инстанция в рамките на цялото приложение, т.е. едно единствено копие. Това е статичното свойство. Нека да си напишем едно private. Нека ще го направим private, защото не искаме тук никой да пипа отвънка. Нека да го направим private. Static и ще го кръстим instance и ще му дадем стойността на new. Тоест, няма значение откъде ние ще викаме този клас или ще работим с него. Ние знаем, че винаги ще работим с едно и също копие на instance. Тоест, ако ние направим някъде инстанция и я запишеме тук, ние може да проверим с един елементарен if. Имаме ли инстанция или нямаме инстанция? Ако имаме инстанция, просто ще върнем вече съществуващата, а ако нямаме инстанция, ще направим нова. Тоест, сега ни трябва един метод,
който, когато го извикаме, той трябва да реализира тази логика. Да провери дали ето тук имам инстанция и ако имам инстанция, да върне тази инстанция. Ако няма инстанция, да направи нова и да върне нея. Всъщност, нека да направим един, и той трябва да е публичен, разбира се, този метод, защото ще го викаме отвън. Нека да направим един публик, статик. Отново трябва да бъде статична, защото, разбирате ли, ние се опитваме да вземем инстанцията на класа, обаче без да имаме негова инстанция. Тоест, ние работим с статични свойства. Ние работим с самия клас и караме самия клас да свърши цялата тази работа. Нали, ние нямаме new user и тогава да тръгнем да се борим за инстанции. Така че трябва да бъде статична. Имаме public static и има една конвенция, между другото, когато се прави singleton, метода, който ще се грижи за инстанциите, се казва getInstance. Не е задължително, но е добра практика във всички езици. Това нещо се препоръчва да се кръщава по този начин. И разбира се, трябва да сложим function. Извинявам се за момент, напоследък пиша на Python и малко съм извън контекста на PHP, на моменти почвам да пиша глупости. Така. И сега, какво се случва тук? Първото нещо, което трябва да направим, е да проверим дали instance е равно на new. Обаче как може от тук, от статичен метод, да достъпим статично свойство? Значи не може да използваме this. В смисъл, this се използва в рамките на инстанция. Тук, когато работим с статични свойства, трябва да използваме self. Две точки. Значи, върши същата работа като this. И правилото е много просто. Ако ще работим с статично свойство или статичен метод, използваме self. Ако ще работим с нестатично свойство или нестатичен метод, използваме this. Това е логиката. Нищо повече. В крайна сметка. Има си причини в крайна сметка да бъде разделено, да бъдат две различни ключови думи. Има голяма логика в тях, но за момента нека да го направим така. Да спрем до тук. Сега, това, което трябва да направим е да проверим дали тази инстанция, дали self instance е равно на new. Значи, ако е равно на new, никой до момента никъде не е направил инстанция на нашия клас. Това, което трябва да направим, е всъщност да направим new user. И всъщност този new user трябва да го запазим в тази инстанция. Ето така. И след което трябва да направим return self instance. И всъщност това е всичко, почти всичко, което трябва да направим, за да работи singleton. И вижте сега какво ще се случи. Ако искам да взема това нещо, всъщност нека да не го кръстим user, нека да го кръстим db, между другото, за да бъде малко по-реалистично. Така, ако искам да взема connection, нека ще кръстим connection, е равно на db getInstance. И всъщност, сега ако дам един var dump на променливата connection, вижте какъв ще бъде резултат. Object от тип db. И всъщност тук нямаме никакви свойства вътре в него. Разбира се, затова толкова в смисъл тук няма нищо написано, защото нямаме никакви свойства, но нека всъщност да направим едно private, примерно, как да кръстим, table name, примерно. Окей, няма да слагаме никаква стойност и нека да направим един get resetter за нея. Така. И всъщност, след като сме взели тази инстанция, ние може съвсем спокойно да си кажем на connection, че искаме да сложим името на таблицата да бъде примерно users. И сега вижте, хитрото тук е, че ако аз сега извикам на connections get table name, всъщност резултата е users. В смисъл, това, което сме сложили тук. Обаче вижте сега следното нещо. Ако аз имам, да приемете, че ето тук, нали, смисъл от тук надолу, от този код надолу е някакъв друг файл, някъде примерно 500 реда по-надолу в кода. Нали? Някой друг програмист иска да работи с базата данни и прави следното нещо. Взима същата инстанция на базата данни, нали? И в момента вика, нека да кажем connection 2 и иска да види какво е table name на connection 2. Отново е users. Разбирате ли? Това нещо и това нещо са едни и същи. Тоест, те са една и съща инстанция. Те са един и същи обект. Все едно сме казали, примерно, че d1 е равно на new db. Все едно сме го казали. И след това сме казали, че d2 е равно на d1. Тоест, ето това нещо, това и това е на практика ето това. Защото работим с една и съща инстанция. И това нещо може да бъде много полезно понякога и понякога може да бъде много вредно.
в крайна сметка, зависи как ще го имплементираме. Но накратко да прегледаме в крайна сметка какво точно се случва в момента. Значи, ние викаме db get instance статичното свойство. Влиза си вътре и се проверява дали инстанс някъде съществува. Ако не съществува такъв инстанс, ние викаме new database и го присвояваме, т.е. самата инстанция на обекта присвояваме на това статично свойство. Както ви казах, всеки един клас може да има само по едно статично свойство. В смисъл, под едно статично свойство искам да кажа, че тук няма проблем да си сложим второ, трето или осмо или каквото си искаме статично свойство. Става въпрос, че инстанс има само едно копие, инстанс 2 само едно копие, инстанс 3 или там както сме го кръстили съвсем различно копие. Така че това им предвид под едно статично свойство. Така че, ако няма инстанция, тази инстанция се записва в инстанс и се връща обратно. Тоест връща се на променливата, която тук присвоява и след това си работим с него като необикновен обект. Ако вече съществува инстанция, примерно някой по-надолу вика, нали пак get instance, тя вече съществува, тя е записана в едно централно нещо като регистри, го помислете за това нещо и тя се връща и започваме да работим. И сега, това е общо взето най-грубо казано синглтон. Но тук има едно нещо, което сме пропуснали, то е много важно. Както видяхте в момента, ако примерно тук, както имахме D1 е равно на new DB. В смисъл, по този начин кода ще се сработи. И това вече, D1 е съвсем друга инстанция. Трябва по някакъв начин да забраним на потребителя да прави инстанция на класа с new. Начинът да го направим това е да се направим private function construct. Т.е. да направим конструктора частен. И, както разбрахме, частните функции, методи, не могат да бъдат викани отвън. Конструктор е метод. Ние го правим частен и при правенето на инстанцията на практика се случва, че ние се опитваме да извикаме частен метод. При което веднага получаваме фатална грешка, че не може да го направим това нещо. И сега единственият начин някой да направи връзка към базата ни данни е да използва метода getInstance. И разбира се, тук може да сложим и много допълнителни проверки и неща и така нататък, но това е базовото нещо. Така че това е синглтон. И всъщност това е шаблон за дизайн. Останалите шаблони за дизайн представляват подобно нещо, които са описали, окей, сега, тук слагаш такъв метод, тук слагаш онакъв метод, ако искаш да постигнеш ери какво си. И ако ги освоите всъщност, ще стане много добре. Сега, още малко искам да спомена нещо за self. Всъщност, мислете за self като името на класа. Ако тук, примерно, напишем db, ето така, в смисъл всичко, що е self, го сменим с db, секунда, ето така, db, кода ще си работи съвсем нормално, без абсолютно никакви проблеми. Self е името на класа, тоест, ако сега в момента, в смисъл, някои хора ме попитаха, са ме питали, добре, защо, използваме self, не може ли да се използваме директно името на класа. Self ни предоставя много голямо предимство. Ако по някаква причина решиме да си сменим името на класа, то тогава трябва да обходим на абсолютно всяко едно място и да сменим новото име. И в смисъл в момента ще получим грешка, защото се опитваме да работим с DB, а пък то няма такъв клас. Когато обаче имаме self навсякъде, то тогава, ако смениме да го направим DB1, self в момента на изпълнението ще стане DB1. Ако направим DB2 или каквото да е било друго, self всъщност ще отговаря името на класа. Всъщност това, което ще направи PHP, когато види self, е да вземе името на класа и да направи един replace с текущото име на класа. Така че self е нещо като шорткът. И между другото, понеже self е като шорткът, може да направим съвсем спокойно да напишем следното нещо. New self. Ето така. Може да го напишем по този начин и тогава мога да си кръщавам класа както си искам. Момент само на 31. Всъщност не съм го записал ли? Not found, index.php на линия 31, извиняйте. Тук може да си го сменим както си искам, но разбира се, когато искаме да вземем инстанцията, в смисъл трябва да се обърнем към новия клас. Но, и тук, разбира се. Като изключим това, в крайна сметка, ние написали сме си класа по този начин, сме го развързали тотално. Това е начинът, по който може да се работи с self и това всъщност представлява синглтон шаблон. И както виждате, не е нищо особено, не е нищо стряскащо. И това е всъщност обектно-ориентираното програмиране. И мисля, че това е достатъчно. Сега искам да ви покажа още един шаблон, всъщност по-скоро вариация на шаблон, който се нарича регистри, който ни позволява в крайна сметка да имаме един глобален обект,
който има само една инстанция. И примерно ние може да си слагаме някакви стойности вътре и да си ги взимаме от някъде другаде. Това всъщност е доста полезно и много често се ползва в PHP програмирането. Примерно в един клас, примерно някъде, където има някаква логика, искаме да запазим някаква стойност, която се използва малко по-нататък. Един вид да я предадем. И в процедурния код затова се използват някакви глобални променливи или някакви други такива чудеси, което е много лоша грешка. Защото води до проблеми. Ако, примерно, направим някакъв клас, който има само една единствена инстанция, за да сме сигурни в крайна сметка, че всички работят с едни и същи данни, не примерно, че имаме два обекта и да се чудим после тази информация, която искаме да вземем или да сложим в кой от двата или трите или петте обекта. Тоест, ние можем да направим така, че да имаме един обект, който има само една инстанция в рамките на цялото ни приложение и той да има два метода. Сложи стойност и вземи стойност. И всъщност много лесно може да го направим това нещо, ако това го направим registry. И така, тук нещата в крайна сметка стават същите, но ще направим едно нещо, което се нарича data, където ще пазим информацията. И това нещо ще бъде setValue, т.е. това ще бъде метода, с който ще слагаме стойността. Нека тук да сложим какъв ще е ключа и каква ще бъде стойността. В смисъл ще запазваме нещата с ключ стойност, за да може след това да иззимаме спрямо ключа. И всъщност това, което ще кажем в момента е, че this data, този ключ, е равно на тази стойност. След което ще се направим един друг метод, който ще окръстим getValue и ще кажем кой ключ искаме да вземем в момента. Okay. И ще направим следното нещо. Return this data key. Окей. И да, точка и запетайка. Всъщност, това нещо, като го направим по този начин, вижте сега какво може да правим с него. Значи, нека си кръстим registry, една променлива, която е равна на registry getInstance. И след това си казваме registry, примерно setData и казваме, че датата, която искаме да запишем е примерно username и то е Иван. Разбира се, тук може да сложим масив, може да сложим обект, каквото си искаме. И примерно някъде по-надолу или в друг файл или на съвсем различно място, където си искаме, съвсем спокойно може да кажем, всъщност даже не да кажем, нека да кажем registry get value и коя стойност искаме да вземем, username, така. И всъщност какво ще се получи? Кое съм объркал? Не е set data, а set value. Да, разбира се. Ето така. И всъщност имаме Иван. Това нещо може да бъде в друг файл. Всъщност даже може да направим следното нещо. Всъщност в другия файл, понеже ние не знаем, че нямаме достъп до променливата registry, имаме правим се някаква друга наша променлива registry 3, взимаме инстанцията и казваме, че искаме да видим какво принципно се съдържа под юзернейм в този шаблон и получаваме отново Иван. Всъщност това е друг начин за използване на лека вариация на singleton, за да получим registry. Сега ще ви покажа една вариация на registry без да използваме singleton. Защото вижте сега. Това нещо няма никакъв проблем да го използвате. В смисъл, това е един от начините, по които се използва, ще го срещнете често да се използва, но има и друг начин да се направи. Какъв е проблема? Значи, вижте, винаги когато тръгнете да програмирате, първо се опитайте да си го обясните в главата. Няма как да програмирате нещо, при условие, че вие не можете да си изградите логиката в главата. Вие представете си, едно тръгвате, строите къща, ама не знаете колко стаи ще има, колко ще е дълга, колко ще е висока, какво ще има. В смисъл, няма да се получи нищо в крайна сметка. И ще трябва да разрушавате и да започвате отново. Така че, първо седнете, отделете няколко минути да помислите и след това почнете да пишете. Сега, какъв е проблема? Проблема е, че искаме да имаме една единствена инстанция в рамките на цялото приложение, за да не се бъркат. И за да може да слагаме стойности и да премахваме стойности. Значи, ние няма да имаме никакви методи. В смисъл, ние няма да имаме никаква логика вътре, примерно, да размерява снимки или да наследяваме тези класове или да се занимаваме с нещо такова. Ние просто ще запазваме едни данни. И въобще не интересува какви са тия данни. Просто ги взимаме и ги носим на някъде. Значи, няма проблем да се прави с синглтон, обаче може да се направи по малко по-елегантен начин. И това е да го направим само с статични неща. Може да направим един private static data, която ще ни държи цялата информация и ще кажем, че тя е масив. Не е задължително, но нека да кажем, че е масив. Леле, как го написах? Така, при което какво правим? Имаме едно публично свойство, което много е статично, което ще окръстиме set data, този път да е data, и пак казваме key val. При което какво казваме?
Да, разбира се, трябва да напишем function. Що забравям днес толкова? Така, при което какво се случва? Казваме self, data, key е равно на val и имаме, предполагам, вече се сетихте, имаме една функция, която ще се казва getData, която само ще взима ключа, при която ще връща self-data-key. Тоест, ето това нещо. Това също се нарича registry, върши абсолютно същата работа, но както виждате е доста по-просто и начинът му на използване е малко по-различен. И това е, че всъщност ние вече не работим с никаква инстанция. Ние си казваме registry, setData, username, така, след което някъде другаде, примерно в друг файл, казваме echo, registry, getData, username, при което получаваме го така. И това е начина. И това е всъщност нещо, което също много често ще видите на много места. Това се нарича registry шаблон. Най-грубо казано. И е много полезно и може да си го направите, ако се чуете как да прехвърляте някаква информация от едно място на друго. Това е начина. Сега, това между другото е така, малко извън темата, но просто искам да му обърна внимание. Имайте предвид, че ако в регистрито започнете да си хвърляте основната информация, правите голяма грешка. Значи в регистрито трябва да хвърлите нещо, което е малка, важна информация, която е глобална за повече от един обект. Какво имам предвид? Примерно, дали потребител е логнат, каква е текущата му сесия. Примерно, ако има шопинг карт, нали, ако пазарува нещо в момента в това регистри, принципно може да запишете, нали, текущото състояние на шопинг карт. Много лоша практика е примерно в регистрито да се запишете примерно това, което ще бъде пратено, в смисъл, към темплейта или информация, която е свързана само с един конкретен обект, примерно, как да кажа, списъка с приятелите му, и след това вюто през регистрито да вземе този списък с приятелите и да го визуализира. Това не е правилен подход. Ако почнете да в регистри или така нататък да хвърляте информация, която е свързана с един обект за конкретна заявка, нещо не е наред. Трябва да помислите малко, че нещата малко не отиват на добре. Така че, общо взето, това е за статичните свойства и статичните методи. Нищо сложно, както виждате, доста приятни за използване. Мисля, че някаква повече за момента. В смисъл, има много неща, които могат да си кажат, но за момента мисля, че това е достатъчно. Сега аз ще направя една малка почивка и ще продължим с нещо, което много хора се стряскат, като го чуят. То също е много лесна концепция. Това са интерфейсите. До след малко. Нека да продължим. Знам, че говоря доста бързо, но все пак и запис, може да спирате, да превъртате и така нататък. Преди да започнем да говорим за интерфейсите, за тези от вас, които искат да си поупражняват, тъй като няма домашна, искам да ви дам една лека задачка, която е много интересна. Направете така, че да имате обект, който може да има колкото си искате инстанции. 1000 няма никакво значение, един най-обикновен обект. Въпросът обаче, че този обект има един метод, който като се извика независимо от коя инстанция или откъдето да е било, да смени някаква стойност на всички налични инстанции. Примерно аз имам 5 потребителя и да кажем те вътре имат някакъв параметър session с някаква стойност. Независимо от коя инстанция или откъдето да е било, извикам някакъв специфичен метод, всички налични инстанции, които в момента имат в нашето приложение, които са живи, session да стане на new. Тоест, да премахнем сесиите на всички потребители, които в момента са активни в нашата система. Хубавото на това нещо може да бъде направено по няколко начина и общо взето статичните неща, за които говорихме, участват в някои от решенията, така че сладка задача е, понеже има повече от едно решение. Така че помислете и си опитайте да го направите, доста е така забавно, поне за мен. Сега, нека да минем по съществото на тази част, интерфейсите. Сега, много хора се стряскат от интерфейсите, тяхната концепция е много проста и няма нищо, кой знае колко сложно в тях. Стига да разберете едно много просто нещо. Интерфейсите са нищо повече от договор. Интерфейсите са нещо, без което мисъл всеки програмист може. В смисъл, ние може да си напишем каквото си искаме, без въобще да знаем за съществуването на интерфейсите. Въпросът обаче, че ако използваме интерфейсите по правилен начин, може да си напишем всичките тези неща с по-малко грешки и да позволиме на други програмисти да работят много безопасно с нашите приложения, да се плъгват към нашите кодове. Примерно ние правим някаква библиотека. Обаче тази библиотека, ние сме я писали. И тази библиотека примерно взима нещо, някакви данни, прави нещо и връща някакви други данни. Въпросът е, че някой, ако иска да използва нашата библиотека,
той не трябва да чете целия код. Не би трябвало, нали, ако сме направили библиотеката както трябва, той не би трябвало да се мотае с целия код, да види какво сме направили, как се казват методите и така нататък. Защото, окей, той ще види какви са методите, обаче тия методи, нали, трябва да някакви точно определени данни трябва да получават, някакви точно определени неща. В смисъл, интерфейсите ни позволяват да направим договор между мен и някой друг, между две системи и да се каже, окей, това е нещото, през което ще работим, това са методите, това са нещата и тогава, в крайна сметка, едната библиотека въобще не интересува какво прави другата библиотека, защото тя знае, окей, това ми е входящата точка. Разбирате ли, това е като портал. В смисъл, това е като един добре оттъпкан път и всичко се минава през него. Интерфейсите са договори. Ако ние махнем интерфейсите, няма проблем. Пак външна библиотека ще може да работи с наша или наша с външна и така нататък. Въпросът обаче е, че ще се увеличи значително, т.е. драстично, вероятността за грешки. Интерфейсите са механизъм, който основно, нали, пак казвам основно, не изцяло, но основно се използва в света на PHP за сключване на договори и намаляне на вероятността за грешки и за постигане на неща като полиморфизъм и така нататък. Но, всъщност, нека да започнем с най-доброто нещо, което мога да направим, да ви покажа всъщност за какво става въпрос. Сега ще направя един нов файл, между другото ще окръстя интерфейс. Interfaces. Има практика, между другото, както класовете, всеки един клас да бъде в отделен файл и името на файла да се казва като името на класа. Също така интерфейсите обикновено се слагат в отделни файлове и групираните интерфейси, в смисъл интерфейси, които са свързани примерно с потребител или с авторизация и така нататък, да бъдат в някакъв файл, който примерно събира всички от тях. Не е задължително техническо изискване, но е добра практика. Така че аз ще си направя един нов файл Interfaces и тук ще декларирам един интерфейс. Всъщност как става? Пиша ключовата дума Interface и трябва да му дам име. Името работи със същите правила, както класове, променливи, методи и така нататък. И общо взето хубаво е да бъде смислено, в крайна сметка. Сега, ние ще окръстиме тест интерфейс, защото в момента просто обясняваме какво е интерфейса, но името на интерфейса трябва да описва всъщност за какво се грижи той, какъв договор сключва, какъв е смисъл на неговото съществуване. И отваряме и затваряме фигурни скоби. И тук, между другото, между тези фигурни скоби всъщност трябва да опишеме условията, т.е. какви са договорите, които трябва да бъдат спазвани. Сега, ако пак се чуете какви са тия договори, за какви неща говоря, нещата са по-простички, отколкото всъщност звучат. Тук трябва да опишеме какви са функциите и методите, т.е. какви са методите, които трябва да поддържат страните. Значи казваме public function fnc1. Просто така ще кръстим. И нека да кажем public function fsc2. Това е всичкото, което трябва да направим, за да декларираме интерфейс. Първо, нещо много важно. Тези функции, т.е. методите тук, могат да са само публични. В смисъл, не може да го кажем private. В смисъл, ако кажем private, веднага NetBeans ще ни каже грешка, не е наред, могат да бъдат само публични. И, както виждате, ние не реализираме тялото. В смисъл, ние нямаме public function и тук да сложим скобите и тук да кажем echo или тук нещо друго да правим. Не. Функциите описват само, т.е. в интерфейсите се описва само името на функцията. И нека да спрем до тук с това нещо и сега ще видите какво се случва. Нека да инклюдна този файл тук, interfaces, и нека да си създам един клас, примерно тест клас. И този клас сега трябва да кажем, че искаме този клас, тест клас, да подпише договора, който тест интерфейс предлага. Разбирате ли, тест интерфейс е дигнато от, да кажем, аз съм производителя на Winamp, на музикалния плеер. И примерно съм направил така, че други хора не могат да пишат плъгини за Winamp, да могат да си правят някакви ефекти чудеси. Аз, създателя на Winamp, съм създал ето тези интерфейси и съм казал, всеки, който ще работи и ще пише плъгини за моята програма, ако иска да стане цялата тази работа, аз дигам ето тези договори, тест интерфейс, който иска да ги пише, ще трябва да се съгласи с тях. Т.е. трябва да ги подпише, трябва да се съгласи, че ще ги използва. Подписването става, като кажем, че този клас, в нашия случай тест клас, ще трябва да имплементира, термина е implementation, ще трябва да имплементира тези интерфейси. И затова се използва ключовата дума implements в множествено число, винаги в множествено число, и казваме името на интерфейса, който искам. И вижте, в момента NetBeans ми дали грешка и ми казва test class is not abstract and does not override abstract method fnc1 и така нататък. Тоест, казва ми, че този клас
има някакъв договор, който идва от тест интерфейс, обаче ние никъде не сме реализирали нещата. И сега NetBeans, в крайна сметка, тук натискайки на това нещо, може да натиснем Implement All Abstract Methods и всъщност това, което ще направи, е той да опише функциите, които са излезли в този договор. Разбирате ли? Тук се казва, ако искаш да работиш с мен, трябва да имаш функция 1 и трябва да имаш функция 2. И тук ние всъщност вече реализираме, тук вече почваме да си пишем чистия PHP код и започваме да работим. Не може да имаме само едната. В смисъл, ако махнем едната, нали, веднага получаваме отново грешка, че не се получава. Не може да има да бъдат с различно име пак. Не се получава цялата тази работа. Не могат да бъдат с различна видимост. В смисъл, както е подписа тук отгоре, нали, така трябва да бъдат нещата тук. Така че, ще кажете, добре, за какво трябва да го правим това нещо? В смисъл, каква е логиката? В смисъл, при условие, че аз мога това нещо въобще да не го пиша, да си имплементирам тези функции и така нататък. Пак ви казвам, това нещо на интерфейсите, основната причина е за да се намалят вероятността за грешките. Нека да разгледаме един мъничко по-реалистичен пример. Всъщност, тук в файла интерфейс, това нещо ще го прекръстя от тест интерфейс на output или не, на write интерфейс. Сега, по отношение на именуването, тук може да си говорим много, обаче в Java света има една такава практика, интерфейсите, имената на интерфейсите винаги да започват с I. Или с малко I, или с голямо I. Аз по-често съм го виждал с голямо I. Защото по този начин, когато тръгнете да пишете, всъщност като видите, че нещо започва с I, си казвате, това е интерфейс. Причината е, че в Java и C# се използва страшно много интерфейси. В смисъл, това е един от основните механизми и ако не използвате там правилно интерфейсите, всъщност въобще няма да се компилирате нещата. При PHP нещата не са толкова тежки и груби, но много често ще видите тази конвенция. Пак ви казвам, това няма техническо изискване, но просто да знаете, като видите, че започва с това I отпред, да се чуете, защо така са го кръстили, това правописна грешка ли е? Не, става въпрос за интерфейс. И след това вече започва Camel Case, стандартния вариант. И всъщност това нещо, после ще направим така, после ще опишем всъщност какви са договорите. Сега, нека да разгледаме един по-реалистичен пример. Имаме един клас Article. И този клас Article, примерно, ще се грижа, нали, примерно, да вземе, примерно, статията от базата данни, да държи колко пъти е видяна, да държи коментари, да държи всичките тези чудеси. Естествено, ние няма да ги пишем всичките в момента. Ще имаме един private, примерно, data. Окей. Което ще държи данните всъщност, които да речем HTML или каквото да е било за съответния артикъл. Тук имаме един куп методи. Нали? Представете си, че тук имаме методите за взимане от базата данни или там, зависи какво ползваме. Не е задължително вземането от базата данни да бъде тук, зависи какви шаблони се ползват. Но тук има цялата логика, която в един момент стигаме до положението, че тук в Data всъщност е напълнено цялото нещо, което примерно трябва да бъде показано на потребителя. Примерно статията. И какво искаме да направим в момента? Искаме да направим така, че да може да правим с тази информация повече от едно нещо. Какво имам предвид? Да кажем, че сайтът ни е супер популярен и в един момент, нали, в класическия случай, ние искаме тази информация, която е в Data, да я пратим към потребителя, към браузъра, нали, да може да я види. Обаче искаме да минава и през RSS. Обаче искаме да може да се записва и в файл. Обаче искаме да може, примерно, през Facebook API-то да го пращаме и да се публикува на някой в стената. Искаме, какво друго искаме? Искаме да я пращаме през SSL socket, защото е супер важна информация и не искаме, примерно, NSA да ни шпионира и да види, нали, примерно, списъка с покупки, който ще правим, нали, да го пратиме през криптиран сокет на някъде другаде. Това са, примерно, 5-6 различни изхода, различни неща. Обаче ние да говорим с една и съща информация. И сега, в класическия вариант, какво може да направим? Общо взето почваме да пишем като балами, примерно public function send to NSA или send to socket. Окей. След което появява се второ изискване и казваме public function RSS. Или примерно to RSS. Сега това именуване, което правя в момента е абсурдно в момента тук, но общо взето опитвам се да да демонстрирам някаква концепция. Примерно write to file. В смисъл, почваме да пишем някакви такива функции и някъде трябва да започнем да пишем едни луди ифове. Ние сега в каква ситуация сме? Сега това към сокета ли искаме да го пратим, към RSS или така нататък. Общо взето, този тип неща
при малки проекти не са проблем, но при по-големи проекти ще ви зададат главата. И в смисъл това е едно от нещата, което след време ще ви докара, нали, да си скубите косата и да ви побелее, нали, на по 20-25 години хора с бяла коса. Така че има един малко по-елегантен начин да го направим. Това, което го интересува артикъла, е да вземе информацията. В смисъл, това нещо опитайте се да го разберете, което ще ви обясня сега. Идеята на класа article, т.е. неговата смисъл на съществуването, е той да вземе информацията за артикъла, да я съдържа в себе си и в момента на поискване да я върне. Той не трябва, не е негова работа, не е негово задължение, не е негова отговорност да си грижи тази информация как и на къде ще отиде. Неговата работа е да вземе информацията. И някой като му поиска да му я даде. Това е. Тоест, цялата е тази работа, ето тук, трябва да бъде някъде другаде трябва да отиде. И примерно, и това нещо всъщност може да отиде в различни обекти. Един от вариантите. Тоест, единственото, което го интересува в момента артикъла, е да има една public function write. Или output. Както искате кръщете, аз ще кръстя write. Нали, пиши. И това, което всъщност ще направи той, е да даде return data. Окей. И всъщност, нали, артикъла като цяло ще свърши работа. Нещо отвънка ще вземе тази информация, ще започне да я праща наляво и надясно да си свърши работата. Това е правилният начин, между другото, за работа с обектния модел. Един обект трябва да се грижи за едно нещо. Артикъл се грижи да вземе информацията, нещо, което ще я праща по сокет е съвсем различно, нещо, което ще пише в файл е съвсем различно нещо и така нататък. И няма никакъв проблем отвънка нещо да се грижи с тези неща, обаче може да направим така наречения dependency injection. В смисъл, dependency injection е нещо много важно и много често, и в смисъл почти не се сещам за ситуация, където dependency injection не е за предпочитане за използване. Всъщност, какво може да направим? Нека да направим следното нещо. Нека да направим един клас. То ще трябва да бъде, всъщност, нека да го направим в друг файл, да бъдем още по-близко до действително, защото, пак ви казвам, много добра практика е в PHP класовете да бъдат в нови файлове. Нека да я кръстим file writer. Окей. И естествено трябва да бъде с главна буква, защото това е клас. И конвенцията е file writer. Е да започват с главна буква. Така. При което тук ще имаме един клас, който ще се грижи да пише в файл. Обаче вижте сега, този файл writer, който ще пишем в момента, него го интересува да пише върху файловата система, ама не го интересува какво ще пише. Разбирате ли? Това нещо, артикъла, го интересува да вземе информацията и да я върне на някъде. Това нещо го интересува да я запише, но не го интересува откъде взима информацията. Значи, ако ние файл writer го подадеме ето тук на тази функция, то тогава нещата стават перфектни. Защото артикъл взима информацията, дава я на файл writer и той пише. След малко ще ви стане още по-ясно. Сега, нека да си направим класа както си трябва. Клас файл writer, при което тук имаме един метод public function write и тук имаме информацията, която ще се пише, data, и тук всъщност вече си пишем code for write it down, whatever, и така нататък. И сега, какво може да направим тук? Може, в крайна сметка, на артикъла, нали, тук да направим new file writer, в крайна сметка, и да кажем write data, т.е. this data. Това не е dependency injection, което ви показвам в момента. Показвам ви всъщност какъв е грешният начин да бъде направен. И да, естествено ще получим грешка в момента, защото така не стават нещата. Така. Ето така. Би трябвало вече да е наред. И сега, нека да направим второ нещо, което примерно ще го кръстим PHP клас socket writer, който всъщност ще има много близка структура до това на файл writer. Той ще има един публичен метод write. И всъщност той отново ще взима data. И тук всъщност, тук ще бъде кода code for send it to socket. Окей, това е грешка. И английския ми е зле, но както и да е. И сега всъщност вижте какво се случва. Тук, в този артикъл, тук сега може да си направим, това е грешният начин, пак ви казвам, това е грешният начин. If нещо си, праща го през файл writer.
else if нещо си, нали, казваме, че A ще бъде new socket writer. И естествено тези неща, за да сработят, трябва да ги инклюдна отгоре, но така ли че няма да изпълнявам този код, защото така ли че това е глупаво. И всъщност ние общо взето не сме направили кой знае колко цялата тази работа, защото в смисъл, да, спестили сме някаква работа. Сложността в крайна сметка не е в article. В смисъл, article вече не носи отговорност за пращането на тези неща. И имаме си класове. Но въпросът е, че ние сме реализирали if-else логика вътре, което не е много добра практика. Вижте сега, нека да започнем да поразсъждаваме малко. Значи, първо какво е? Един артикъл, който има информация, която ще трябва да прати на някъде. След което имаме един метод, имаме един клас, който е FileWriter, който взима метода write с информацията и я записва вътре. И имаме един друг клас, който пак има метода write, пак взима информацията и прави някъде другаде. Значи имаме два метода, които са много близки. В смисъл, те могат да правят коренно различни неща, обаче като начин на извикване, т.е. входящата им точка е много близка. Тоест, това, което може да направим, е ние не да ги описваме тия неща тук, ами ето тук да си вземем, примерно, обекта, който ще трябва да изпълнява тази работа и да си каже следното нещо. SOBJ write и да кажем this data. И сега, тук дали пръв поглед нещата не изглеждат много учител, обаче вижте сега какво може да направим. Може да си кажем, че article е равен на new article. Да, аз имам естествено прописна грешка. Така, за това не ми го дописва. Така, имаме нов article и този article правим се тук някакви неща, така нататък и в един момент искаме да го пратим някъде. При което какво правим? Ние казваме, че writer е равен на new примерно, socket writer. На new socket writer. Ето така. И какво казваме? Предполагам се сетихте. Обекта article искаме да пишеш, write е абстрактно. Искаме да пишеш, обаче за да пишеш ще използваш обекта writer. И в случая какво се обърка в момента? Да, точката е запитайка тук. И сега всъщност виждате ли какво се случва? Значи, ние си имаме нашия артикъл, той си взима цялата тази информация. И в един момент казваме, окей, пиши. Него не го интересува къде трябва да пише. Това е една от основните концепции в обектното програмиране. Ако това нещо успеете да го разберете, ще имате много по-лесен, много по-бързо ще научите нещата, защото това е една от основните концепции. Разделяй и владей. Всъщност, ние тук имаме една функция, която взима някакъв обект. То обект има някакъв метод write. И класа article не го интересува какъв е този обект. Какво ще направи с информацията? Откъде идва? Ама къде отива? Ама за какво са бори? От сините ли? От червените ли? От левски ли? От CSK? Няма значение. Той има метода write и взима информация. Отговорността на article спира до тук. Той е пратил информацията. Той си е вързал гащите и отида да гледа матча. Това е. Въпросът е обаче, че ние в един момент някъде другаде, ето тук, вместо socket writer, ние съвсем спокойно може да си кажем, че writer е равен на new FileWriter. И да го подадем. Значи, виждате ли какво ще се случи? Ние тук никъде не сме пипнали нищо по класа. Никъде нищичко не се и налага. И в един момент този клас article ще започне да пише в файловата система. Да, разбира се, тук нали, трябва да предадем имена и така нататък на файлове, къде трябва да се напише така нататък, но това са детайли вече в конкретната имплементация. Опитайте се да сванете готината концепция. И всъщност виждате ли сега какво се случва. В един момент идва менеджера на проект и казва, знаеш ли какво? Искам това нещо да ми го пращаш към определен IRC канал. В смисъл, този артикъл, съдържанието му да отиде в IRC канал, защото не знам си какво искал да го направи това нещо. Ние не трябва да пиваме класа артикъл. Въобще даже не ни интересува като програмисти нас, в крайна сметка, какво ще се случи с този клас. Може да викнем един друг програмист, който нищо не разбира от нашия проект, обаче приема много добър в IRC. И това нещо, което той трябва да направи, е един най-обикновен обект, който има метода write, който взима някаква информация и тук вече може да се напише колкото си иска сложен код. Въпросът е обаче, че след това единственото, което ние трябва да направим, е да отидем на едно място и да подадем на article на метода write, обекта, който този друг програмист е написал, който ще прати нещата към IRC. И всъщност това нещо се нарича Dependency Injection.
инжектиране на зависимост. Мисля, че е най-така, що годе чита в превод на български, въпреки че не се опитвайте да го превеждате на български, това си е термин, който ще го използвате и силно ви препоръчвам да го използвате само на английски. DI, Dependency Injection. Какво значи? Този метод, write, зависи, тук е зависимостта, нали, dependency-то, от някакъв друг обект. И injection е защото ние го инжектираме през параметър. Тук няма if-ове, тук няма else-ове. И така нататък. И разбирате ли, по този начин ние можем да си пишем по артикъл, каквото си искаме, да си правим каквито си искаме промени, докато ние знаем, че ще получим някакъв обект, който знае какво да прави с информацията, ние сме окей. От друга страна, може да си сложим хиляди такива обекти, които правят с информацията различни неща и в един момент, нали, просто трябва да ги разхвърляме. И в един момент просто трябва да ги подадем на метода write. И това е цялата работа. И това е един от основните механизми за правене на читав код, между другото. И това също е сравнително, нали, много елементарен пример, но това е един шаблон за дизайн също. По-скоро правилно, комбинирайки го с шаблон за дизайн, може да получим нещата още по-големи, да станат още по-големи. И сега ще кажете, добре, хубаво, нали, говорим си тук за dependency injection, говорим си така нататък, горе-долу сващате, нали, какво е предимството на това нещо, ма къде са интерфейсите в цялата тази работа? Сега, просто се опитах да ви обясня, нали, всъщност тук ви обясних няколко важни неща, нали, първо какво е dependency injection, но какво се случва? Значи, какво ще се случи, ако метода, който сме подали, ето тук, в смисъл, ето този, нали, който е, няма метода write. Естествено, PHP ще издъни веднага, че ние се опитваме да извикваме метод, който не съществува. Всъщност, нека да го нагледим това нещо. Всъщност, нека ето това write, всъщност да кажем echo write to file. Просто сехо. Така да видим горе за какво случва и тук всъщност да напишем echo write to socket. Окей. Така. И всъщност сега да изпълним кода, какво ще се получи. File not found. Да, разбира се, трябва да го инклюдна, за да стане цялата тази работа. Така, include, FileWriter и така, write to file. Обаче, окей, нека да, ако направим някакъв, да кажем някой е направил грешка, примерно този, който е писал другия клас, не го е написал write, ами го е написал output. Или е направил някаква грешка, нали? И веднага получаваме фатална грешка, няма такъв метод, въобще нещата не стават както трябва. Ето тук идват интерфейсите. Значи, интерфейсите, както казах, са договор. И всъщност какво се случва? Значи, този клас article иска някакъв обект. Обаче този обект трябва да има метода write. Това на мен ми звучи като договор. Значи, може ли да направим така, че всички обекти, които ще идват ето тук, всъщност ето тук, то е също, трябва да са подписали някакъв договор. И само ако са подписали този договор, тогава ще ги взимаме вътре. Как може да го направим това нещо? Нека първо да сключим договора. Тоест интерфейса. Значи, какво е изискването на договора? Да имат метода write. Значи, отиваме в интерфейса и казваме, че договора е public function write. Окей. И казваме, че ще има data. Така. И това е цялото нещо. След това, какво казваме? Ето този файл writer трябва да имплементира договора, който го кръстихме. Как го кръстихме, между другото? И write interface, така. И write interface. И естествено, в момента, нали, аз вече съм си изключил договор, в смисъл метода и write съществува, защото ако, нали, примерно не съществува, веднага ще ми се появи грешка. Да, и разбира се, да, няма да го инклюдвам в момента. Така, само секунда. Да. И в сокета, всъщност, също нещо трябва да направи. Implements I write interface. Окей. И сега, какво се случва тук? Това е окей. Я да видим сега, ако изпълним кода, какво ще се случи. Write to file на пръв поглед изглежда добре. Сега, трябва да направим така, ето тук, да направим проверка, да пускаме само обекти, които са имплементирали ето този интерфейс. Всъщност, имаме един много интересен метод. Всъщност, може да направим следното нещо. Абстрахирайте се, между другото, тези редове ще ги коментирам само за момент. Може да направим проверка дали даден обект е от някакъв тип, използвайки една езикова конструкция, наречена instance of. Значи, може да проверим, ако дали A е instance of I write interface. Ако е, ще кажем да, instance е, иначе ще кажем else, ще кажем ехо не. Така. Сега какъв е резултата? Имаме не. Това е много странно. Защо е не?
Еми да, защото аз проверявам артикъл. Всъщност аз не трябва да проверявам артикъл. Извинявайте, затова просто ушешавих се за момент. Това е writer-а. Всъщност ние трябва да проверим дали writer-а, извинявайте, така, дали writer е instance of interface. Така. И получаваме да. Всъщност, това, което се случва с instance of е, казваме, окей, дали writer е сключил този договор. Това е цялата работа. Всъщност, Instance of върши много повече работа от да провери дали даден интерфейс. Той проверява дали същата работа върши за наследяването. Значи, ако имаме класа Article, който примерно наследява Base Article, може с Instance of да проверим дали този клас е наследил Base Article и така нататък. В смисъл може да правим много неща. Но в рамките на тази проверка, ние казваме, окей, ако writer е наследил, е имплементирал и write интерфейс, то тогава това нещо връща true. И всъщност какво може да направим? Много просто, да си вземем този if и да сложим ето тук, окей, така да го направим, и тогава вече може съвсем спокойно да си изпълняваме кода и ние гарантирано, всъщност тук не трябва да е writer, трябва да бъде object. И тогава всъщност кода в момента си работи съвсем спокойно и всъщност, нека да направим един клас, между другото, който ни имплементира този интерфейс. Ще окръстиме TestWriter. Така, който не имплементира този интерфейс, но има метода. Write. И тук прави някакви неща. Echo. From test. Така. И всъщност нека да го инклюдниме. И този файл да може да го използваме. TestWriter. И тук вместо FileWriter, нека да кажем, че TestWriter е равен на new TestWriter. И тук всъщност да предадем този TestWriter. Всъщност нищо не се случва. Защото този TestWriter не минава през ето тази проверка. Тук, прямо ако сложим един else, ще кажем, тук между другото трябва да фърлиме грешка. Защото ако подадеме обект, който не спазва договора, това определено е нарушение и трябва веднага да фърлим грешка, т.е. да обявим война. И в случая получаваме ерор. Сега, има един малко по-елегантен начин цялата тази работа да я вършим в PHP. И това нещо е, когато работим с обекти, може да кажем ето така. И че това нещо е от тип що ми прави номера? Data и т.е. не data, а object, извиняйте. obj. Ето така. В смисъл може да го напишем последния начин. И сега вижте какво получаваме. Когато изпълним този код, се получава веднага PHP ни казва, виж се, аргумент 1, предаден на article write, трябва да имплементира интерфейса iInterface, инстанцията на TestWriter не го прави. В смисъл, по този начин, като кажем, ние казваме на PHP, виж сега, от тук пропускай само неща, които са наследили тези интерфейси, които имат тези базови класове или така нататък, или така нататък. Тоест неща, които отговарят на Instance of. И по този начин се спестяваме по-сложното писане на if-ове, гарантирано ни е, че ще изтрещи грешка, защото в случая преди малко, когато правихме if, обаче не хвърляхме грешка, може да се случи така, че да не мога да разберете, защо не работи това нещо. В смисъл, няма върната грешка, обаче кода не работи. И сега в момента, тук вместо TestWriter, ако си подам writer, изпълня кода, както виждате, пише съвсем спокойно write to file. И всъщност това е цялата магия на интерфейсите. Накратко. И Dependency Injection. В смисъл, две много важни концепции в цялата тази работа. В PHP интерфейсите не са чак толкова силно застъпени. Сега, ако ползвате Zend Framework, там се използват активно, поради естеството на самия фреймворк. Но мисълта ми, не се уливайте. В смисъл, хубаво, интересно е, не се уливайте. Една от причините Zend Framework да работи толкова бавно е това, че използва толкова много интерфейси. В света на Java интерфейсите са нещо абсолютно задължително, но това е език, който работи по коренно различен начин от PHP. Първо не е скриптов и така нататък. Самия и в C# също тези неща се оправят в compile time, което може да отнеме колкото време си искаме, до тук нещата се оправят в runtime, което не винаги е хубаво. Така че, на практика какво се случва? Когато нещо зависи, искаме да сме сигурни, че някакъв метод, серия от методи са имплементирани и така нататък, ние дигаме един интерфейс и описваме методите, които искаме
нали, всичко, което имплементира този интерфейс, да има тези методи. Може да са повече от един, но трябва да бъдат само публични. И в нашия случай, ето, FileWriter го имплементира и той вече става длъжен да има този метод write. Иначе PHP веднага ще даде грешка. И след това, на местата, където ни трябва, ние казваме, окей, пускай само нещата, които са минали през този интерфейс. И понеже те са минали през този интерфейс, на нас ни е гарантирано, че този метод ще съществува. И по този начин се намаля значително вероятността за грешка. Защото, както видяхте преди малко, този, примерно, човек, който щеше, нали, да пише, нали, примерно там другата библиотека, той не знае какво прави и така нататък, нали, не е прочел документацията, идва, качва нещата, пускаме, веднага трещи и всичко е, в смисъл, не сме направили беля. В много голяма част от случаите е по-добре да получите фатална грешка, че нещо не работи, отколкото да получите тиха грешка, той да не сработи или още по-лошо да омаже някаква информация. И другото много важно нещо, което трябва да запомните, между другото всички тези неща важат за всички обектни модели, не само за PHP. Това важи и за Java, тези неща, които обяснявам, важат и за Java, и за Python, и за C#, и за Haskell не важат. В смисъл, там е съвсем различно. Но всичко, което има обекти, с изключение на C++, въпреки че и там до някъде зависят нещата, тези неща са правилни. Така че интерфейсите са договори. И Dependency Injection всъщност е едно много хубаво средство, защото по този начин разделяме много ясно кое за какво се грижи. Винаги, когато пишете някакви класове, си задайте въпроса, този клас, какво точно ще прави? И никога не се опитвайте да правите класовете по-големи, отколкото трябва. Златното, смисъл правилото, нали, на пръста е по-добре два класа по-малки, отколкото един по-голям. Тоест, ако имате колебание, направете го, разбийте го на два класа. И цялата идея е такава. Да оставите, класа трябва да прави едно единствено нещо. Или да отговаря за едно единствено нещо. Нали, когато казвам да прави едно единствено нещо, не е примерно един клас да се грижи за логването на потребителя, един клас да се грижи, нали, за регистрирането на потребителя. Това не е много ефективно. Но под едно нещо в случая е потребителя. Нали, един клас се грижи за потребителя. В случая един клас се грижи за артикъла. Нали, но не се грижи информацията от този артикъл на къде ще отиде. Дали ще се запише в файл, дали ще отиде по мейл, дали ще отиде някъде другаде. Това не е негова отговорност. Винаги се опитвайте да създадете някаква така бюрократична система от типа на нали, че всички вътре единици са супер мързеливи и правят само това, за което са наети да го правят. В смисъл, прави едно единствено нещо, ако се опитате да направи нещо друго, почва да мрънка. И нали, трябва да направите нова единица или да наемете нов служител. Точно бюрократична система и въпросът е, че тя в случая работи. В смисъл, в програмирането работи, в живия живот, за съжаление, не работи толкова ефективно. И след като се разбият така нещата, първо, нали, с Dependency Injection, първо ние намаляме сложността на съответните класове, защото тази сложност, тук, която е запращане на соките за файлове, тя вече е на друго място. И този клас не го интересува. И примерно, ако сте няколко човека екип, нали, ти казваш, окей, аз ще се занимавам с Articles, почваш да се занимаваш с Articles. Соня ти казва, аз съм пък много добър, примерно с SSL соките, тя ще седна да напише SSL соките. И почва да пише SSL соките. Обаче никой от вас няма понятие какво прави другия и не му и трябва. В крайна сметка. И в един момент, само с един интерфейс, так, стиковате нещата и нещата започват да работят. Другото голямо предимство, освен нали, че намаля сложността, прави кода по-чист, е, че ако почнете в последствие да работите с така наречените Test-Driven Development Systems, т.е. разработка с тестове, било то с unit testing или други такива неща. Ако не разбирате за какво говоря, не се притесняйте, ще се сблъскате с това нещо по-нататък. Всъщност, накратко нали, концепцията е, че вие си пишете серия от тестове, пускате ги и започвате да си пишете върху тях вашия код и по този начин ви е гарантирано нали, в крайна сметка, че като си напишете кода, той ще работи. Нали, не е идеалното решение, някои хора са просто луди и вманячени по това нещо, някои въобще не го понасят, аз съм по средата. За някои неща е перфектното, за някои неща не е много подходящо. Но става въпрос, че когато тръгнете да правите с такива тест-driven нали, development, използвайки Dependency Injection ще се направите живота толкова по-лесен, защото може да моквате всеки един обект. Мокването е да пратите фалшив обект, който да работи в рамките на тестовете, за да може да изгърчите системата до максимална степен, нали, за да може да видите, да не би сте направили някаква интересна грешка. Или примерно да скриете сложност, или примерно да маскирате примерно базата данни като файл, или файла като база данни, такива други чудеси, но да не влизаме в тази теория.
Така че, общо взето това е за интерфейсите. Пак ви казвам, не очаквам в момента да го разберете на 100%, но Dependency Injection е концепция, която наистина постарайте се да разберете. И общо взето това бях подготвил за тази лекция. Малко бързо говорих, нямаше въпроси, както в залата. Така че въпросите, ако имате въпроси към тези неща, има форум, има фейсбук група, очаквам и в следващата лекция да ми ги зададете там, така че до скоро!